резултата трябва да сте най-доволен днешния мач? Не съм доволен от резултата в никакъв случай. От играта? И от играта не съм доволен. А най-вече не съм доволен от начина, по който свири главния съдия. Визирайте. Визирам отменения ни гол, който не мога да бъда категоричен, но със сигурност видях от позицията, на която бях, две чисти доспи имаше за нас. Абсолютно, които не ги отсъдим. Не мога да кажа защо и по каква причина. И плюс много други неща, които бяха в целия матч, така, които навяват някакви такива мисли. Като игра, как оценявате отбора? Като игра не съм доволен. Бяха притеснени и не играха с достатъчно самочувствие. Имаше повече страх. Както в нашия отбор, така и в техния, между другото. Защо те не играят срещу Барселона в крайна сметка? И аз това им казах преди матча. Бихте ли погледнали? Това са вашите евентуални съперници. Не искам да коментирам въобще за реванш. Трябва да ги победим. По-добрият отбор сме ние. Не ни чака лесен матч в никакъв случай в София, но трябва да ги победим. Това, ако няма друго, приятна вечер на всички.